Саади Дюлестан, градина на розите. Саади е гениален майстор на натуралистически и алегорически суфизъм. Неговата философско-дидактическа поезия има един идеал – човекът и душевната му красота. Думата хуманизъм е признато откритие на поета. Взел много притчи, поговорки и пословици от народния фолклор, той ги облича в прекрасната форма на художествената реч и отново ги връща като крилати изрази и поговорки, които могат да се чуят сега в много страни на персийско-ислямския свят. Идеите в градина на розите изразяват интересите и идеологията на занаятчиите, търговците, дервишите и средните слоеве на градското население. Те извират от трудовете на знаменитите учени от източното средновековие. Основата на всеки разказ е стихът, а римуваната проза служи като декор или атмосфера, която дава пълнокръвен живот на мъдростта, сентенцията или горчивата билка на опита. А всичко останало идва от таланта на Саади, изстрадан в един почти вековен живот. В неговата градина читателят, пазайки се от будлите, може да откъсне само онези рози, чието ухание, по думите на поета, е вечно. Йордан Милев, градина на розите. В световната литературна съкровищница Гюлестан заема достойно място на книга, чието думи алмази вече 7 века не са загубили своя блясък. Нещо повече, тя възкръсва като феникс от пепелта на времето и печели все повече и повече приятели. Откъде и как е могъл дервишът Абу Абдаллах Мушриф ад-Дин Саади Ширази да предвиди, че през 1958 година човечеството ще чествува 700 годишнината от написването на неговата книга, пълна с философско-дидактически сентенции и напътствия от една високонравствена и добродетелна личност. А някъде, в началото или края на 1258 година са изминали вече 3 години, откакто Саади се е завърнал от Дамаск в своя роден град Шираз Звезда 1. 5 години в Дамаск той е работил над другата своя знаменита книга, Бустан, и сега, в родния край, в една от розовите градини на града, под крилото на мъдрия властелин на Фарс Звезда 2 Мозафар ед-Дин Звезда 3 Абу Бакр ибн Саад ибн Занги, той взема калама, за да напише последната страница на Гюлестан. Звезда 1 Шираз, столица на областта Фарс, един от древните градове на Иран, родно място на Саади и Хафес. По онова време е бил един от културните центрове на Близкия изток. Звезда 2 Фарс, област в Южен Иран, дала името на езика Фарси от Фарс или Парс, оттам и Персия. По времето на Саади Фарс била обширна област, включваща голяма част от Ирак и почти цяла Месопотамия. Звезда 3 Мозафар ед-Дин, титла на владетелите на Фарс от династията на Салгаридите, в буквален смисъл, победител на вярата. В Гюлестан на Саади се споменават следните трима властелини на Фарс. Саад ибн Занги умрял през 226 г. Абу Бакр ибн Саад ибн Занги 1226-1258. Благодарение на мъдрата политика на този владетел областта Фарс е спасена от монголския погром с голяма сума от злато. Ето защо Саади често го превъзнася в своите касиди и го счита за справедлив и мъдър властелин. През 13 век след нашествието на монголите, Фарс и столицата Шираз остават единственото безопасно място, където се събират занаятчии, учени, поети. Саад ибн Абу Бакр ибн Саад ибн Занги, на когото е посветена книгата Гюлестан, от чието име произлиза прозвището на поета, Саади. Саад ибн Абу Бакр умира в юношеска възраст от неизвестна болест и управлява страната само 12 дни. Завършена е книгата «Градина на розите» и Бог ми помогна за това. Благодарение на Създателя, да бъде славно името му, не съм заимствувал, както обикновено правят писателите, нищо от стиховете на своите предшественици за украсяване на този сборник. И по-добре да понесеш от кръпките утеха, отколкото да вземеш ти под наем чужда дреха. Повечето от думите на Саади предизвикват весело настроение у всички и добродушен смях, затова недалновидните хора разпускат своите зли езици и твърдят, че не е работа на благоразумните хора да уморяват безполезно мозъка и главата си, защото, четейки тази книга, е все едно да гълтат на празно дима от светилника. Но нека не остане скрито за светлите погледи на мъжете с чисти сърца, към които се отнасят тези думи, че на нишката от изящни слова е нанизан бисерът на спасителните напътствия, а горчивото лекарство на правдивите наставления е подправено от меда на шеговитите забележки, та това лекарство, горчиво по природа, все пак да бъде ощастливено от благосклонния прием на читателите. Събрахме ние наставления уместни и много дни отлитнаха безвестни. А не допаднат ли на нечи уши? Изпълнихме дълга си, той ще ни теши.
Звезда, звезда, звезда. Читателю, моли за прошка Бога. Създавах дългото и, което мога. Полезното от него само сподели, а след това за писаря се помоли. И той отдава за преписване книгата, на която и предстои знаменито бъдеще, тя ще претърпи през вековете стотици преводи на различни езици, ще се явяват и подражания, нови градини на розите, но там пролетта няма да бъде така уханна, както е пролетта с художествените рози на Саади Ширази. Посетих Шираз десетина години след честването на седемвековния юбилей на Гюлестан. Градът ми изглеждаше точно такъв, розов и слънчев, какъвто е в творбите на своите големи поети Саади и Хафес. Никакви туристически примамки не можеха да ме отвлекат от това, което исках да видя. Не ме интересуваше пазарът на златарите, шарките и багрите на прочутите ширазки килими просветваха край мен, когато се насочих към мавзолея на Шамседдин Хафес. Поклоних се развълнуван там, повечето от неговите газели бяха вече прозвучали през сърцето ми. Бързах към хълма Мусала Звезда 1, място за молитва, край старото ширазко гробище, където в мраморен саркофаг е събран прахът на Саади, а над него, небесно син купол създава чувството за небе и вечност. Наблизо бълбукаше извори там поклонници и хаджи, влюбени и дервиши хвърляха дребни монети, крани и реали, с надежда, че духът на Саади ще ги ощастливи или поне ще чуе мъката им. И сякаш ясно дочувах думите на поета. Прекрасната мълва за Саади, носена от уста на уста из народа, и словата на неговите думи, разпръснати из зеления простор, сладката форма на неговите разкази, която ядат като захар, и откъсите от неговите съчинения, които се разнасят по света като златни листа, не трябва да се приписват само на съвършенството на неговия талант и красноречие. Може би цялата работа е в това, че владетелят на света остана кръговрата на времето, приемникът на Сюлейман Звезда 2, защитникът на хорската вяра, великият Атабек Мозафар ед-Дин Абу Бакр ибн Саад ибн Занги, сянка на Всевишния Аллах на земята Господи, бъди доволен от него и го направи доволен, е обърнал към него своя покровителствен поглед, изразил е пълното си одобрение и е показал искреното си благоразположение, в резултат на което всички хора, както простите, така и избраните, единодушно го обикнали, тъй като хората изповядват вярата на своите владетели. Звезда 1 Мусала, място за молитва, хълм край гробището на Шираз. Звезда 2 Сюлейман, великият библейски мъдрец и велик цар Соломон, един от пророците преди Мохамед. Това ми връщаше времето на този велик Атабек, който с много злато успява да откупи града от монголските нашественици и заедно с още няколко персийски градове, Самарканд, Херат, Багдад. Звезда, Шираз, столицата на Фарс, се превръща в голям културен център за 13-я и 14-я век. Много поети, писатели и учени от другите краища на Персийската империя пристигат в него. Халифатът отстъпва място на чингизидите, известни не толкова с културното си въздействие върху населението, колкото с безкрайните си междуособни войни, разорения, гнет, феодална експлоатация, разпространени върху една голяма територия на тогавашния Иран и Средна Азия. Но в този монголски ад продължават да тъкат с златната нишка на персийската класическа традиция своите безсмъртни творби. В Мала Азия, Джалаледдин Руми, в Северо-Западна Индия, Хосроу Дехлави, а в Хорасанския град Шираз, Саади. Звезда Багдад, съвременната столица на Ирак, няколко века е била столица на Абасидския халифат. В Багдад се е учил Саади. И там, в розовите градини на персийската земя, край хълма Мусала, исках да имам една нощ, каквато е имал Саади, когато в сърцето му се е родила гениалната идея за написването на своето безсмъртно произведение. Една нощ, в която той, размишлявайки за изминалите дни, тъгувайки за напразно погубения живот, е дълбаял с алмазени сълзи каменната къщица на сърцето и е нареждал това стихотворение, отговарящо на неговото положение. Едничък дъх и миг един от лита. А колко ти остават, кой те пита? Ти, 50 годишният, нали, за следващите 5 дни те боли? Не свършил всичко, да умреше срамно, а с кервана без багаж, измамно. Като размислил над всичко това, Саади сметнал за разумно да се уедини в отшелническа обител, да се лиши от дружеските общувания и да се пречисти от празните слова, та разкайвайки се, да не се опреква след това. На сутринта един отшелник от близката дервишка обител ми донесе букет рози, вече обжарени от силното есенно слънце. Стори ми се, че в него има изюмбюли, и настурции, и босилек,
Какъвто букет е получил Саади преди векове по тези места от един свой приятел, някогашен спътник по керванджийските пътища и съученик от килиите на медресето Звезда. Тогава Саади казал: Звезда медресе, висше духовно училище. Както знаеш, ароматът на розовите градини е недълготраен и сезонът на розовите цветарници не е безкраен, а мъдреците говорят, това, което е непостоянно, не е достойно за обич. Какво да правя? Възкликнал приятелят. Саади отвърнал. За развлечение на читателите и на всички желаещи мога да напиша книгата Гюлестан, чието листа няма да окапят от жестокия лъх на есенния вятър и кръговратът на времето няма да превърне нейната радостна пролет в тъжна есен. За какво ти е букет набран? По-добре вземи ти Гюлестан. Розата живее срокоречен. Моят Гюлестан ще бъде вечен. И така, с чувството, че се е родила една велика идея, за 3 години Саади Ширази създава своето безсмъртно творение от 8 глави и 2 предисловия, които са неделими от художествената цялост на произведението. Роден в началото на 13 век, Саади го изживява почти до края и по думите на известния съветски ориенталист и С. Брагински. Сякаш е минал през 2 живота. Единия живот, своите млади години, той проживял бурно, скитал се, борил се, търсил. След това се уединява в покой, където изкарал своя 2-ри живот, в съзерцания, в размисли, в преосмислене на всичко преживяно и в неговото описване. Но до създаването на Бустан и градина на розите, чиято литературна форма сач, т.е. римуване на проза с стихотворни откъси, е една от 3-те класически форми на източната проза, Абу Абдуллах Мошараф ед-Дин Саади Ширази има сирашко и безрадостно детство. Монголското нашествие го заставя да напусне Шираз и може би будният младежки ум, забелязан от други дервиши, му помага да постъпи в прочутото тогавашно духовно училище Незамие в Багдад. Учител му е Мухтас ибн Звезда 1 на града и виден шейх Абул Фарач ибн Алджузи Звезда 2, възпитан от своя страна по кота Болгадер Гилански, знаменит суфийски шейх, мистик, основател на суфийския орден на Гадер, автор на многочислени богословски трудове. Биографичните данни за поета не съществуват извън произведенията му и затова почти сигурно е, че той не завършва учението си, а се отправя на поклонение в Мека Звезда 3. Това е около 1235 година и след това цели 20 години Саади обикаля като дервишки проповедник, с което си изкарва и хляба, от източен Туркестан до Индия, на изток и до Северна Африка, на запад. В читателското сърце ярко оживяват дните, когато живее в съборената джамия на Дамаск до гроба на лъже Йоан Кръстителя и как спори с дамаските учени и богослови. Огорчен, той се отдава на отшелничество в Ерусалимската пустиня, където попада в плен на кръстоносците. Копа изкупи като роб в Триполи, където един богат алепски търговец го забелязва и го откупва, за да го ожени за своята свъдлива и глупава дъщеря, от която се спасява с бягство. В индийския град Сомнат отново с бягство спасява живота си от лицемерните духовници, които е разобличил, за да оплаче в Йемен смъртта на единствения си син. Тъжни са дните, когато гладува заедно с другите дервиши в Александрия, но една след друга се втъкават в сърцето му златните нишки на неговото произведение. Звезда 1 Мухтасиб, надзирател за спазване на ислямските закони. Звезда 2 Абул Фарач ибн Джузи, учителят на Саади в Багдад. Истинското му име е Джамал ед-Дин Абул Фарач Абдурахман син на Мохая ед-Дин Юсуф син на Джамал ед-Дин Абул Фарач ибн Алджузи 1186-1257. Звезда 3 Мека, град светиня за мюсюлманите. Земните блага са дадени, за да осигурят спокоен живот, а животът не е даден за натрупване на блага. Двамина на празно са се трудили и безполезно са се старали, онзи, който е спестявал, без да се е възползвал от натрупаното, и този, който е научил нещо, а след това не е направил нищо. Невъздържаният учен е слепец, който държи факел. 3 неща са краткотрайни, богатство без търговия, наука без спорове и държава без политика. Който живее в мир с враговете, обижда приятелите си. Прекаленият гняв предизвиква страх, а неуместната ласка лишава от уважение. Не бъди толкова груб, че да дотягаш на всички, но не проявявай излишна смиреност, за да не те оскърбяват. Премълчи, ако знаеш, че твоята вест ще огорчи някое сърце, нека друг я предаде. Който получава твърдоглавец, сам има нужда от наставления. Докато някой не посочи недостатъците на говорещия, речта му няма да стане гладка. Всичко,
което се върши набързо, живее кратко. Бездарните хора не могат да гледат талантливите, така както пазарският пес, ловджийското куче. Той лае, но не смее да се приближи до ловджийското куче. Така и подлеците, които притежават някакви добродетели, ненавиждат доблестните. Но нека оставим читателите с чисти сърца, към които се отнасят тези думи, сами да видят как на нишката от изящни слова е нанизан бисерът на спасителните напътствия, а горчивото лекарство на правдивите наставления е подправено с меда на шеговитите забележки. Саади е гениален майстор на натуралистически и алегорически суфизъм звезда. Неговата философско-дидактическа поезия има един идеал – човекът и неговата душевна красота. Думата хуманизъм е признато откритие на поета. Взел много притчи, поговорки и пословици от народния фолклор, той ги облича в прекрасната форма на художествената реч и отново ги връща като крилати изрази и поговорки, които могат да се чуят сега в много страни от персийско-ислямския свят. Идеите в градина на розите изразяват интересите и идеологията на занаятчиите, търговците, дервишите и средните слоеве на градското население. Те извират от трудовете на знаменитите учени от източното средновековие. Основата на всеки разказ е стихът, а римуваната проза служи като декор или атмосфера, която дава пълнокръвен живот на мъдростта, сентенцията или горчивата билка на опита. А всичко останало идва от таланта на Саади, изстраден в един почти вековен живот. В неговата градина читателят, пазайки се от будлите, може да откъсне само онези рози, чието ухание, по думите на поета, е вечно. Звезда суфизъм, мистико-пантеистично учение, възникнало през 9 век като своеобразен протест против ортодоксалния ислям и тогавашната феодална действителност. Персийският суфи обожествява природата и нейните явления, стреми се да постигне божествената същност и да се слее с Бога по пътя на вътрешно самоусъвършенствуване. Той отрича богатството и властта, иска равенство между хората, отрича социалното деление, тъй като според него всеки човек е носител на частица от божествената субстанция. И така преди време за първи път се докоснах до розите от градината на Саади. Изминаха повече от 10 години. Упоен от техния аромат, аз се опитах да пренеса тези чудни ширазки рози в сянката на Балкана. И ако благодарният читател усети поне лъх от истинския им мирис, не е бил напразен трудът ми да ги пресадя на наша земя. Въведение, в името на милостивия и милосърден Аллах, хвала на славния и могъщ Бог, защото, ако сме покорни, ще заслужим неговата милост и от благодарност ще увеличи благата ни. Всеки дъх, който вдишваме, удължава живота ни, а този, който изпускаме, обновява нашето естество. И така всеки дъх съдържа две блага, а за всяко благо трябва да даваме мило и драго. Но где са тук ръцете и очите? Достойно да се отблагодарите. О, семейство Давидово звезда! Отплати се с благодарност. Колко малко са благодарните хора сред моите роби. Звезда Давид, Дауд, цар на Израил и Юдея 10 век. Пехре. Н. Ера, баща на Соломон. В Библията и Корана звезда, един от светите пророци. Според преданието той бил мъдрец, желязото по волята на Бога в неговите ръце омеквало като восък. Притежавал дивен глас, който смайвал даже птиците и животните. Звезда Коран, свещена книга на мюсюлманите, която съдържа религиозното учение на Мохамед звезда, подсказано му уж от Бога чрез архангел Гавриил. Коранът се състои от 114 глави сур, дадени на Мохамед като откровение на Аллах. Всяка глава от своя страна се състои от няколко стиха аяти. Звезда Мохамед, пророкът, основателят на мюсюлманската религия. Добър е този роб, за своите постъпки, пред Божия престол глава навел, че иначе, от всички кой ли може, да върне той, що е от Бога взел? Поръсва всички дъждът на безбройните му милости, килимът на безпределната му щедрост се разстила навсякъде. Той не смъква от своите роби завесата на честта заради смъртните им грехове, не ги лишава от насъщния хляб заради подлостта. Великодушни, ти си благ и щедър, към Гебри звезда и към християни. Звезда Гебри, огнепоклонници, последователи на зооастризма, религия, същността на която е борбата между доброто и злото и култа към огъня. Според ислямската представа гебрите са неверници. И ще ли ни лиши от милостта си, ръката и врага когато храни?
каза той на Фараш, източния вятър, да разстеля изумруден килим и заповяда на кърмилниците, пролетните облаци, да нахранят малките кълнове, лежащи в земната люка. Облече той дърветата с дрехата на пролетта, на метала от зелени листа, а на главите на техните деца, клонките, сложи в чест на пролетта шапчици от цветчета. По негова заповед тръстиковият сок се превръща в прекрасен мед, а костилката на формата благодарение на неговата грижа става палма до небесата. Стараят се луна и слънце, и облак, и небе, и вятър, да се здобиваш с хляб на същен, да го ядеш щастливо. Те са готови да ти служат, на волята ти са покорни, на волята му да не си покорен, е несправедливо. Преданието, дошло до нас от ореола на всичко съществуващо, гордостта на създанията, славата на човечеството, най-добрият от хората, съвършенството на всички времена, пророкът Мохамед, Бог да го благослови и да пребъде. Доброволен наш защитник, и пророк великодушен, разпределящ всяко благо, и със знак незрим е той. Всяка крепост е спокойна, щом такъв защитник има, мигър страшни са вълните, щом кормчията е ной. Звезда, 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 достигна той върха неземен, разсея мрака с красота. Зато и молете се за него, за близките му по света. Гласи, че когато някой от грешните роби, затруднен от тежките окови на нещастията и прегрешенията, с разкаяние издигне ръце към двореца на славния и могъщ Бог и с надежда в неговото милосърдие, а Всевишният не го погледне и робът още веднъж го повика, а той отново му откаже, и ако робът с ридание и молба го повика за трети път, то Бог, Всевишен и Всесилен, ще промълви. О, ангели мой, срамувам се за своя роб, няма той друг Бог освен мен и нека е простен. Ще приема благосклонно молитвата му и ще изпълня неговата молба, защото ме е срам от риданията и разкаянията му. Великодушен, милосърден, в небето Бог царува. Извършва робът грях, ала се той срамува. Ревностните служители от храма на негово величество признават, че не му служат достатъчно добре, като казват. Ние не ти служим така, както трябва да ти служим. А хората, които описват неговата хубост, са смаяни. Не те познаваме така, както трябва да те познаваме. Ако някой ме помоли да опиша аз Твореца, то какво ще каже този, що е от сърце лишен? Влюбеният е безсилен 2-3 думи да продума. Няма глас от този, който от любов е съкрушен. Някакъв благочестив мъдрец, като отпуснал глава на гърдите си, потънал в морето на откровението. Щом излязъл от това състояние, един от приятелите му шеговито го попитал. Какъв е чудесният подарък, който ни донесе от градината, където се разхождаше? Мислех, отвърнал той, доближа ли розовия храст, да напълня полата на дрехата си с рози, за да ги подаря на своите приятели. Но когато се добрах до там, така ме опияни на розите ароматът, че полата на дрехата ми се изплъзна от ръката. Учи се на любов от пеперудата. О, ранобудна птицо! Тя дума не мълви, обжарена от първите лъчи. Приказват ли за любовта, ти знай, не я познават, а този, който я познава, си мълчи. О, ти, който си над всичко, над ума и над сърцето, над това, което шепнем, знаем, гоним като дим. Дните ни завършват вече, а сме още върху прага, на вратата, зад която ти стоиш недостижим. Прекрасната мълва за Саади, носена от уста на уста из народа, и славата на неговите думи, разпръснати из зеления простор, сладката форма на неговите разкази, която ядат като захар, и откъсите от неговите съчинения, които се разнасят по света като златни листа, не трябва да се приписват само на съвършенството на неговия талант и красноречие. Може би цялата работа е в това, че владетелят на света, остана кръговрата на времето, приемникът на Сюлейман, защитникът на хорската вяра, великият Атабек Мозафар ед-дин Абу Бакр ибн Саад ибн Занди, сянка на Всевишния Аллах на земята Господи, бъди доволен от него и го направи доволен, е обърнал към него своя покровителствен поглед, изразил е пълното си одобрение и е показал искрено разположение, в резултат на което всички хора, както обикновените, така и избраните, единодушно са го обикнали, тъй като хората изповядват вярата на своите владетели. Откакто ти ме забеляза и бях от теб благословен, подобно слънце засияха творбите, писани от мен. Макар че твоят роб е пълен, с недостатъци безброй, в достоинства всички се превръщат, що ме от царя озарен. Звезда, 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 прислужникът в банята ми даде, къс аромат на хума да се мия. Ти мускус ли си, или амбра звезда, я попитах.
Звезда амбра, прилично на восък благовонно вещество, в поезията символ на аромат, благовоние. От твоя мирис чист да се опия? Не, отвърна тя, аз бях прах нищожен. Но чудна роза редом с мен израсна, и съвършенството й ме направи, да ти изглеждам в тоя миг прекрасна. Боже, ощастливи мюсюлманите с дълголетието му, умножи неговите прекрасни и достойни за похвала добродетели, въздигни неговите приятели и наместници, унищожи враговете и недоброжелателите му, както е казано за това в Корана. Направи така, че в страната му да бъде безопасно, а неговите наследници да живеят прекрасно. Донесе на света той радост. И за това, да е щастлив. С победи да го радва Господ. Към праведните справедлив. И нека израсте дървото, където коренът е той, че щом са семената щедри, там всеки ствол ще е красив. Нека Всевишният и могъщ Създател да запази от опасности чистата земя на Шираз с помощта на строги и справедливи управници и старанието на трудолюбиви учени, до деня на страшния съд. Фарс не ще познае мъка, нито пък беди, докато, от Бога пазен, управляващи. Може ли да се намери някъде в света по-добър приют от този, там, зад твоята врата? Ти си длъжен да ни пазиш от грях и порок. И награда ще получиш от самия Бог. Господи, на Фарс земята запази от ветри зли, докато вилнеят ветри и за нея ни боли. Причина за написването на тази книга, една нощ, размишлявайки за изминалите дни, тъгувайки за напразно погубения живот, дълбаях се омазени сълзи каменната къщица на сърцето и нареждах това стихотворение, съзвучно на моето положение. Едничък дъх и миг един от лита. А колко ти остават, кой те пита? Ти, 50 годишният, нали, за следващите 5 дни те боли? Не свършил всичко, да умреш, е срамно, а с кервана без багаж, измамно. Пред тръгване е сладък всеки сън, но ставай, дълъг път лежи навън. Човек пристига и издига къща, и заминава, в нея друг се връща. За дом и трети също е мечтал, но никой в него не е заживял. Не се привързвай към другар неверен, не заслужава, щом е лицемерен. Добро и зло щом трябва да умре. Бъди добър и тъй ще е добре. Живей с това, което имаш вече. Заминеш ли, ще бъде то далече. Животът ти напомня юлски сняг. Топи се той, а ти се лъжеш пак. Отидеш ли без нищо на пазара, ще се завърнеш даже и без вяра. А хляба на зелено ли си ял? Пожътва ще изпиташ само жал. Като размислих над всичко, сметнах за разумно да се уединя в отшелническа обител, да се лиша от дружеските общувания и да се пречистя от празните слова, та разкайвайки се, да не се упреквам след това. Човек, прехапал си езика, що въгъла не ме е, е по-добър от този, който сам думите си не владее. В това време по стар обичай дойде при мен един приятел, някогашен спътник по керванджийските пътища и съученик от килиите на медресето. Но колкото и да се шегуваше, както и да разстилаше килима на веселието, аз не му отговарях и не вдигах главата си от коленете на богослужението. Обиден, той ме погледна и каза: «Говори сега, щом можеш, гледай да се веселиш. Та нали ще дойде време? Цяла вечност да мълчиш». Ето какво му рече за моето решение един от моите близки. Той твърдо е решил да посвети остатъка от живота си на молитвите и мълчанието. Ако можеш и ти да се вразумиш, поеми също пътя на въздържанието. Той отговори: кълна се в могъществото на Всевишния и в някогашната ни дружба, няма да се успокоя и крачка няма да направя, докато не заговоря с него по познатия обичай и отдавна известното правило. Не е вежливо да обидиш приятеля си с лекомислено отричане на клетвата, неблагоразумно и несъвместимо е за разсъдъка на умните хора мечът на Али звезда в ножницата да седи, а зад зъбите – езикът на Саади. Звезда Али, племенник изет на пророка Мохамед 570-632, син на Абу Талеб, един от първите последователи на учението на Мохамед, след чиято смърт става халиф, четвърти поред след Абу Бакр 632-634, Омар 634-644 и Осман 644-656. В резултат на борбата за власт той бил убит в град Куфа звезда през 661 година, след което в мохамеданската религия се образуват две секти – шиити и сунити. Шиитите не признават първите трима халифи и приемат за истински халиф Али и неговите потомци. Али се почита като светец. Известно е прозвището мечът на Али, чиято арабска дума Зулфагар в буквален превод означава разсичащ гръбнака.
Според преданието този меч бил подарен на Али от самия Мохамед, който го отнел по време на борба в местността Бадр от езичника Рабинас ибн Унабих. Потомците на Али носели дълги кадрици. Мечът на Али поразява неверниците. Звезда Куфа, град в Месопотамия, основан през 7 век. През време на халифите от династията на Омейядите 661-749 до 10 век. Град Куфа е крупен културен център на изтока и преди всичко на мюсюлманския свят. Сега Куфа е малко село. Какво е той език, кажи, мъдрецо? Ключ, който на съкровища вратата пази. Затворена ли е, как можем да узнаем? Чакъл ли има там, или алмази? Звезда, макар мълчанието да е злато, както казват. Старай се тази мъдрост сам да нарушиш. Че две неща са неразумни, да мълчиш, щом трябва да говориш. И да говориш в мига, когато трябва да мълчиш. С една дума, не намерих сили да се въздържа от разговора и реших, че е неблагоразумно да му обърна гръб, тъй като беше мой искрен и добър приятел. Щом си войник, сражавай се с по-слабия си враг. Или с този, от когото можеш, да се отървеш с бяг. Разприказвахме се по необходимост и тръгнахме да се разхождаме извън града. Това беше през пролетта, когато стихваше яростта на студовете и настъпваше царството на цветовете. Дърветата са в пролет на омая. Така е за щастливците в рая. Звезда, настъпи пролетта по календара на Джелал. Слава е в глас от клоните долита. Русата върху розата блести, подобно капка пот, върху лицето на красавица сърдита. Наложи ни се да прекараме нощта в градината на един приятел. Мястото беше приятно и невероятно, дърветата преплитаха клоните си, земята изглеждаше като райска ливада, а отгоре висяха гроздове, подобни на съзвездието Плеяда звезда. Звезда Плеяда, група от 7 звезди в съзвездието Телец. В гората ручей тичаше звънливо, и птичи песни там ехтяха живо. Поляната бе пълна с цветове. Поклоните, зелени плодове, и вятър тих с ръка незрима, разстилаше на пролетта килима. Сутринта, когато желанието да се върна вкъщи надделя над удоволствието от изживяното в градината, видях, че и приятелят ми се готви да тръгне. Полата на дрехата му беше пълна с рози и зюмбюли, настурци и босилек. Казах му. Както знаеш, ароматът на розовите градини е недълготраен и сезонът на розовите цветарници не е безкраен, а мъдреците говорят, това, което е непостоянно, не е достойно за обич. Какво да правя тогава? Възкликна той. Аз отвърнах. За развлечение на читателите и отрада на всички желаещи мога да напиша книгата Гюлестан градина на розите, чието листа няма да окапят от жестокия дъх на есенния вятър и кръговратът на времето няма да превърне нейната радост на пролет в тъжна есен. За какво ти е букет набран? По-добре вземи ти Гюлестан. Розата живее в срок уречен. Моят Гюлестан ще бъде вечен. Но едва произнесъл тези думи, той изсипа цветята от полата си и като ме хвана за дрехата, възкликна. Великодушният изпълнява своите обещания. Този ден беше написана една глава за правилата на общуването и изкуството на разговора, и то в такава премяна, че да послужи на ораторите и да засили красноречието на писателите. С една дума, още не беше минал сезонът на розовите градини, когато книгата Гюлестан беше завършена, само че тя ще получи истинския си завършек, когато бъде одобрена в двореца на шаха, опора на света, сянка на създателя, блясък на божествената милост, съкровище на времето и защитник на вярата, любимец на небето, съкрушител на враговете, десница на могъщата държава, светилник на най-чистата вяра, украшение на човечеството, гордост на исляма, Саад, син на великия Атабек звезда, най-могъщият цар на царете, господар на народа, покровител на арабските и иранските царе, владетел на сушата и моретата, наследник на царствата на Сюлейман, Мозафар ед-дин Абу Бакр ибн Саад ибн Занги да удължи Аллах щастието им, да въздигне тяхното превъзходство, да направи техните начинания благополучни. И когато шахът я прочете с царствения си поглед, звезда Атабек, регент, титла на управителя на областта Фарс. Щом я види шахът с поглед чист, тя ще е китайска живопис. И едва ли ще се мръщи тука. Няма място в Гюлестан за скука. За това, че името му заблестя, още в най-началните листа.
Продължавайки, трябва да отбележа, че тази книга, невеста на моите мисли, няма да вдигне глава, срамувайки се от своите безобразия, и няма да отмести печалния си поглед, смутено отпуснат към земята, и няма да блести в кръга на благородните мъдреци до тогава, докато не се украси с благоволението на великия емир, справедливия, учения, победоносния, подкрепен от небето, опора на царския трон, съветник в държавните работи, приют за бедняците, убежище за чужденците, учител на учените, приятел на праведните, гордост на народа на Фарс, десница на царството, избраник на повелителя, царедворец, слава на вярата и света, опора на исляма и мюсюлманите, поддръжник на султаните и царете, Абу Бакр ибн Абу Наср звезда да удължи Аллах живота му, да засили могъществото му, да разшири гърдите му и да увеличи наградите му. Най-славният от великите мъже под небето, с най-благородни качества в сърцето. Звезда Абу Бакр ибн Абу Наср, съветник, министър на властелина на Фарс Абу Бакр ибн Саад ибн Занги. Всеки, който се намира в сянката на господар, прав ще е, ако е грешен, враг ли е, ще е другар. На всеки от неговите роби и приближения възложена определена задача. Ако някой от тях изпълнява дълга си лекомислено и вечно проявява нехайство, то той е длъжен да отговаря и няма да се спаси от беда. Но за съсловието на дервишите, които също трябва да благодарят, възхваляват и благославят великите на този свят за техните благодеяния, е по-леко да изпълняват този дълг отдалеко, отколкото отблизо, тъй като последното е близко до ласкателство, а първото е далече от лицемерието и подобни молби по-бързо стигат до ушите на Аллах. С подруга светлина започна сводът да блести, когато ти за дните наши се роди. И колко мъдро е, че сам Творецът изпрати своя раб да ни закриля от беди. Щастлив е, който се здобие с честно име, че ще го пази то подир смъртта от клевети. И да приказват, или не, за тебе мъдреците, красивото не се нуждае от хвалби и суети. Причините за моето отклонение от добрата служба в царския дворец могат да бъдат изложени последния начин. Веднъж няколко индийски мъдреци разсъждавали за достоинствата на мъдрия везир звезда 1 Бозорджо Мехр звезда 2. И в края на краищата тези мъдреци му открили само един недостатък. Прекалено е бавен в разговора, прекалено дълго обмисля думите си във всеки спор и събеседникът му губи ума и дума, докато той продума. Като чул това, Бозорджо Мехр промълвил. Звезда 1 везир, първи съветник, министър при двора на източните мюсюлмански царе. Звезда 2 Бозорджо Мехр, Бозорг Мехр, известен персийски мъдрец, везир на Ануширван Хосро I римско Ануширван. По-добре да помисля над това, което ще кажа, отколкото да се разкаивам за онова, което съм казал. Мъдрецът, преди дума да отвори, ще си помисли и ще заговори. Пред разговора, помисли, плавно. Не е беда, ако приказваш бавно. Мисли и говори, написано е в книга. И замълчи, преди да чуеш, стига. С речта си от животните се отличаваш, но те са по-добри, щом истината премълчаваш. Това е особено важно по отношение на мен. Ако аз отвикна да нанизвам думи пред погледите на велможите на Негово царско величество да бъде славна помощта му на хората, чието двор е средище на дълбокомислените и убежище на най-мъдрите учени, само с това ще извърша дързост, ще направя недостойна услуга на Негово високо величество. Нали ахатът не струва и ечмено зрънце на златния пазар, а светлината на свещта остава незабелязана при сиянието на слънцето и високите минарета изглеждат като джуджета в подножието на планината Алванд звезда. Звезда Алванд, планински връх 3400 метра. И планински хребет в Иран, на юг от град Хамадан. Издигнеш ли главата си високо? В миг може да пострада тя жестоко. Свободен Саади от свободата пие. С такъв едва ли някой ще се бие. Премисляй първо, а след той мери словата, че след основата изижда се стената. Аз умея да правя изкуствени цветя, но няма да ги предложа в цветарник. Търгувам с красавици, но не в Ханаан звезда. Звезда Ханаан, в Библията под това название се има предвид областта между Йордания и Средиземно море. В Стария Завет ханаанци са племена, населяващи Палестина до идването на евреите. Според преданието Юсуф звезда Йосиф прекрасни произхожда от Ханаан и в ханаанската земя той бил хвърлен в кладенец, откъдето го извадили египетски търговци и го отвели в Египет и там го продали на велможата Пантефрей. Звезда Юсуф, библейският Йосиф прекрасни, най-младият син на Яков. Според легендата той бил изключително красив, с привлекателна външност и признаци за пророческа мисия.
Бил обичан от своя баща повече от всички. Неговите по-големи братя му завидели, отвели го в пустинята и го хвърлили в един кладенец. Продаден по-късно на велможата Пантефрей, неговата жена Золейха се влюбила в Юсуф Йосиф и се опитала да го съблазни. Но той останал до край целомъдрен. Попитали Логман звезда. Звезда Логман, легендарен мъдрец, два пъти споменат в Корана. От кого си се научил на мъдрост? От слепите, отвърнал той, те докато опипат мястото, не стъпват с крак. Или както казва арабската поговорка, преди да влезеш, помисли за това как ще излезеш. Отначало изпитай мъжката си сила, а след това се жени. Макар и смел, нима петелът може, срещу сокол да си изпита смелостта. И котката е лъв, щом с мишката се бори, но стига в борба е мишка тя. При все това, уповавайки се на благородните качества на великите, които закриват очите си пред недостатъците на подчинените и не се стремят да разкриват прегрешенията на малките, ние поместихме в тази книга някои произшествия, притчи, стихове, предания и случки из живота на предишни царе, загубвайки за това част от своя скъпоценен живот. Ето причината за написването на книгата Гюлестан, а успехът е от Аллах. И нека да пребъдат тези стихове и книга, додето под небето прах човека вдига. Целта е да оставиш подир себе си следа, че мигър има смисъл друг света. И може някой някога да се помоли за нашите дервишки мъки и неволи. Съблюдавайки съразмерността при написването на книгата, разпределението на главите и мястото на думите, сметнах за добре да поставя в тази разкошна и превъзходна градина 8 врати, като в рая. Книгата ми, за да не навява скука, ние изложихме в следния ред. Първа глава – за живота на царете. Втора глава – за нравите на дервишите. Трета глава – за преимуществото на малкото задоволство. Четвърта глава – за ползата от мълчанието. Пета глава – за любовта и младостта. Шеста глава – за старостта и немощта. Седма глава – за влиянието на възпитанието. Осма глава – за правилата на общуването. Над 6,5 века след пророка, бях обладан от мъката жестока, да събера в книга думите Елмаз. На Бог предавайки я, си заминах аз. Първа глава – за живота на царете. Едно. Чувал съм за един падишах, който заповядал за някакъв грях да накажат със смърт един пленник. От отчаяние нещастникът се хвърлил върху царя да го хули и ругае, както си знае. Както казват, който се прощава с живота си, издумва всичко, което е на сърцето му. Нямаш ли възможност да избягаш? Сам към меча с ръка посягаш. Звезда, звезда, звезда. Тъжният човек е зъл и злобен. Той на котка срещу куче е подобен. Царят попитал. Какво казва този? О, господарю, отговорил благородният везир, той нарежда, че този, който гнева си укротява, той на виновните прощава. Царят го съжалил и живота му подарил. Но друг везир, противник на първия, казал. На хора с нашето звание, в присъствието на падишаха, не се полага да говорят нищо друго освен истината. Този пленник хулеше царя и говореше неприлични думи. Царят, слушайки това, се намръщил и отсъдил. Неговата лъжа ми хареса повече от твоята истина. Тя бе изречена за добро, а твоята истина води към престъпление. Мъдреците казват, че лъжа, която преследва благополучие, е по-добра от истина, водеща към бедствие. Този, с който шахът управлява, е злодей, ако с зло го занимава. Над входа в двореца на Ферейдун звезда било написано. Звезда Ферейдун, освободител на Иран от тиранина Захак, нов законен владетел на престола от рода на Джамшит. Символ на победата, освобождението от чуждестранния гнет, идеал за справедливост и достоинство. На никого светът не ще остане, братко. В двореца вярвай ти, макар за кратко. С голяма кошница не чакай много ти, че път един пред всички ни блести. И щом смъртта е обща в края на нещата, какво че си натронили върху земята? 2. На един от хорасанските царе се присънил султан Махмуд, син на Сабактагин звезда. Цялото му тяло било изгнило и превърнато в прах освен очите, които гледали унило. Дошли мъдреци от всички страни, но минали много дни и нито един от тях не могъл да изтълкува този сън. Накрая един дервиш се сетил и казал. Звезда Махмуд, син на Сабактагин, Махмуд Газневи, султан, най-видният представител от династията на Газневидите, названието идва от столицата на тяхното царство град Газна или Газнин, в територията на съвременен Афганистан. Тръпне той и още злобее, като гледа как царството му от друг се владее. Герои славни легнаха в пръста, ала къде е тяхната следа?
А този, който векора и пости, от него няма и следа от кости. Анширван звезда за всички е премъдър шах. Звезда Анширван, Хосроу Първо Римско Анширван, един от най-могъщите шахове на Иран от династията на Сасанидите 531-579. По време на управлението на неговия баща Гобат начало на голямо народно въстание застава Маздак, който проповядвал общност на имуществата и равенство между хората. Въстанието на Маздак било смазано от Анширван и всички участници в него, екзекутирани. Затова зороастрийските жреци и по-късно мюсюлманското духовенство му дава прозвището Справедливия. Макар че и той отдавна прах. Твори добро, додето в някоя година, неизвестият, и еди кой си. Си замина. 3. Слушал съм за един царски син, че бил нисък и с черти уродливи, а братята му – високи и красиви. Веднъж бащата го погледнал с отвращение и презрение. Младежът бил прозорлив и казал: «О, татко, по-добре нисък мъдрец, отколкото висок глупец. Не всеки, който е висок и строен, за уважение е достоен. Овцата принадлежи към чистите животни, а слонът – все едно, че е мърша. Тур планина, най-ниска тя е на земята, но за Аллах е най-висока, че е свята. Звезда, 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 дали си чул как слабият мъдрец е казал на глупака дебелак? Дори най-слабият арабски кон от най-дебелото магаре е по-як». Бащата се засмял и стълбовете на държавата одобрили неговите думи, а у братята това предизвикало смъртна обида. Човек додето не продума дума, кой знае, глупав ли е той, или съкъл. И не мисли, че всичко шарено е черга, а може би да и тигър зъл. Чувал съм, че в това време против царя е настъпвал опасен враг. И когато войските на двете страни се срещнали, младежът излязъл пръв на бойното поле. При това той възкликнал: «Не съм аз този, чийто гръб ще видиш в боя, а онзи, който в кърви вдига меч. Тос, който влиза в бой, на своята кръв разчита, а бяга ли, разчита на кръвта на цялата войска». Като казал това, той се втурнал към вражеската войска и свалил няколко ратника. Върнал се при баща си, целунал праха пред нозете му и произнесъл: «Навярно ти се струвам слаб, нищожен, но не със ръста мери се честта. И мършавият кон в боя влиза. Охранената крава, за месо е тя». Разказват, че много били враговете и малко, във войската на царя, мъжете. Част от тях побягнали. Тогава младежът викнал: «Хей, мъже, бийте врага или женски дрехи облечете сега». Думите му вдъхнали храброст на конниците и те дружно нападнали нашествениците. Чух, че този ден удържали победа. Господарят целунал сина си по очите и челото и го прегърнал. От ден на ден му ставал все по-драг и мил и накрая за свой наследник го провъзгласил. Завиждайки му, братята сложили отрова в неговата храна. Сестра му забелязала това от пруста и хлопнала прозорчето. Младежът се досетил, отдръпнал ръка от храната и казал: «Не е справедливо доблестните мъже да умират, а некадърните, местата им да забират. Дори и птицата Хома звезда да се затрие. Звезда Хома, огромна приказна птица, носеща щастие. Според легендата върху когото падне нейната сянка, той става цар. Хома не напада живи същества, а се храни с кости. Игра на думи, от Хомаюн, щастлив. Под сянката на кокомявка кой ли ще се скрие?» Съобщили за случилото се на бащата. Той извикал братята и сурово ги наказал. След това отделил на всеки определена област, така че отихнали смутовете в страната и изчезнала враждата. Нали казват, че 10 дервиша на един креват могат да спят прекрасно, но на двама царе в една страна е тясно. Светецът, вкусил залък хляб, готов е, останалото на бедняка да даде. А царят, завладял една държава, и други се стреми да украде. 4. На върха на една планина арабска разбойническа шайка разположила стан и започнала да напада керван след керван. Жителите на тези места били застрашени от грабежите й, а войската на султана търпяла поражение след поражение, тъй като разбойниците били заели непристъпните проходи и ги превърнали в свои убежища. Управителите на тези краища започнали да се съветват как да се избавят от бандата и решили, че ако шайката се задържи още малко, не биха могли да й се съпротивляват след това. Дърво, което е наскоро вкоренено, ти можеш да изскубнеш мигновено. Оставиш ли го да развие ствол? Ще ти потрябва силата на вол. Не пресушиш ли извора с лопата? Не ще преминеш и с слона реката. Те решили враговете да разузнаят и след това да им дочакат краят.
Веднъж, когато разбойниците тръгнали да грабят и оставили гнездото си празно, управителите изпратили там няколко опитни войни, които се укрили в планинския проход. Разбойниците се върнали през нощта, след нападението, с награбените вещи. Свалили оръжията и разпределили плячката. Тогава ги нападнал първият враг, сънят. Когато отминала първата нощ на стража, и слънчевият диск потънал в тъмнината, тъй както Йоан звезда на кита в устата, звезда Йоан, евангелският пророк Йоан Кръстител, син на Захарий. Неговата мнима гробница се намира в Дамаск и служи за поклонение. Често пъти името му се свързва с митичната риба кит, плаваща в безкрайния океан и носеща бика, който от своя страна крепи земята върху рогата си. Смелите войни изскочили из засадата и след кратка борба на всички по-отделно завързали ръцете зад гърба, а когато зората започнала да се разгаря, ги отвели в двореца на царя. Той заповядал да убият всичките. Случайно сред тях се оказало момче, което било в разцвета на ранната си младост. Тревицата поливатката на страните му едва покарвала. Един от везирите целунал пред трона стъпалата, навел с молба лицето си към земята и промолвил. Царю, това момче още не е вкусило плодовете от градината на живота и не се е наслаждавало на блаженото време на младостта. Затова, като разчитам на добротата и великодушието на царя, аз вярвам, че царят ще прояви милост към мен, своя роб, и ще му дари живота. Властелинът се намръщил от тези думи, които противоречели на възвишените му мисли, и казал. Помогнеш ли на злия, ще сгрешиш. Не може орех на кълбо да закрепиш. Най-добре е да унищожим мръсния им живот и да изкореним техния род, тъй като не е присъщо на мъдреците, когато угасят огъня, да оставят искри, и когато убият змия, да оставят живи нейните малки. Жива вода звезда с водът да разлее. Звезда жива вода, според легендата изворът на приказната жива вода се намира в царството на вечния мрак. На върбата плод не ще озрее. Безполезно е подлец да учиш. От камъша захар няма да получиш. Като изслушал тези думи, везирът поневоля ги одобрил, възхвалил добрите мисли на царя и казал. Това, което благоволи да каже господарят, е самата истина. Ако той се възпитаваше в обществото на онези негодяй, би усвоил техните нрави. Но вашият роб все пак се надява, че като се учи в обществото на праведни хора, юношата ще усвои нравите на мъдреците. Те нали още дете, размирните привички на шайката не са укрепнали в него, а преданието гласи, всички деца се раждат с чиста природа и едва след това бащите ги правят юдеи, християни или огнепоклонници. Съпругата на Лот звезда с неверници сдружи се, звезда Лот, един от проповедниците на Мохамед и сподвижник на Авраам. Според легендата той е живял и проповядвал в Сирия, в един от петте града, изтрити от лицето на земята по волята на Аллах. Съгражданите на Лот се предавали на срамни пороци и разврат. Лот, изпратен от Бога, ги направлявал по праведния път, но те продължавали да затъват в разврата. Нещо повече, жената на Лот била на тяхна страна. Тогава той се обърнал с молба към Аллах, който изпратил ангели да ги накаже и да спаси семейството му. Ангелите спасили Лот, а жена му превърнали в солен стълб, тъй като тя погледнала към Содом и Гомор, които били засипани с градушка от камъни и унищожени. Жената на Лот, това прозвище станало нарицателно за порочни хора от добри семейства. И за това загина неговият род. А песът с праведници в пещерата, забрави своя кучешки живот. След това и други приближени на царя подкрепили застъпничеството на везира. Тогава господарят, подарявайки живота на момчето, казал. Аз му прощавам, макар да не виждам в това добро. Тъй на Рустам звезда юнака казваше бащата. Звезда Рустам, син на Зал и Рудабе, основен любим герой на народните персийски предания. С името на Рустам е свързана цялата геройко-епическа част на Шахнаме. Общо значение на думата мощният. Непобедим юнак и великан, който живее 600 години и непрестанно брани ран от всевъзможни врагове и зли демони диви. Накрая загива трагично от ръката на своя брат. Не смятай своя враг лишен от сила. Край извор реката ни изглежда плитка. Разлее ли се, може да удави и Камила. С една дума, везирът с нежност и ласки момчето обкръжил и възпитанието му на опитен учител поверил. Младежът усвоил придворната учтивост в обноските, научил се да беседва изискано и да върши всичко в съответствие с придворните правила за държание. Той заслужил всеобщото одобрение и възхищение.
Веднъж в присъствието на царя везирът говорил за способностите на младежа, уверявайки, че възпитанието сред разумни хора е оказало благотворно влияние и е избило от него предишното невежество. Царят се усмихнал при тези думи и промолвил: вълчето заприличва на вълка изцяло, дори сред хората да е живяло. Изминали 2-3 години и шайка крадци от близкия квартал се свързала и започнала да дружи с този младеж. Като издебнал удобен случай, той убил везира и двамата му синове, заграбил голяма част от имуществото му, настанил се в пещерата на разбойниците, на мястото на своя баща, и станал размирник. Щом разбрал за това, царят от изненада прехапал пръста си и произнесъл: как може меч да се направи от тенеке и ламарина? Подлеца няма да възпиташ, макар да си към него мил. Вали дъждът еднакво щедър, ала когато дойде време, в градината растат лалета, а върху пясъка – будил. Звезда, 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 зюмбюлът не расте на бедна почва. Спести си семената и труда тегло. Добро да правиш на глупците, означава, на хората добри да причиняваш зло. 5. Видях сина на един военачалник в двора на Оголмош. Този младеж беше толкова умен, разсъдлив, съобразителен и приветлив, че е трудно да се опишат всичките му достоинства. Още от детинство на челото му личаха признаците на величие. Сияе над главата на мъдреца, на светлия му ум венеца. С една дума, султанът го харесал, тъй като притежавал благородна външност и вътрешно съвършенство, а мъдреците казват: богатството е в дарбата, а не в състоянието, и величието се мери с разума, а не с възрастта. Хората от неговия кръг завидели на положението му, обвинили го в предателство, приписали му стотина мръсни дела с цел да го подведат под смъртно наказание, но всичко било напразно. Врагът какво ще ти направи, ако приятели имаш ти? Царят го попитал: коя е причината за ненавистта на хората към теб? Под покровителствената сянка на господаря, да се оголеми царството му, отвърнал той, аз угодих на всички, с изключение на завистниците, които ще бъдат недоволни до тогава, докато не настъпи краят на моето благоденствие, да продължи щастието на царя. Аз мога никого да не обидя, но мога ли да се спася от завистта? Умри, завистнико, от тази тежка болест. Единственият изход е смъртта. Звезда, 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 глупакът при беда се моли, и друг да има същите неволи. Щом прилепът не вижда светлината, у слънцето ли е вината? Да ослепеят, щом такива са очите, отколкото да не изгряват пак лъчите. 6. На един царски прием четели от книгата Шахнаме, западането на Захак звезда и въздигането на Ферейдун. Везирът попитал царя: звезда Захак, цар на трапник, триглав змей, дракон, в чийто образ са отразени смътните спомени за нахлуването на семитите асиро-вавилонците от запад в Иран. Персийската историческа традиция приписва на Захак основаването на Вавилон. Митологията рисува Захак като пряк потомък на злия бог Ахриман и един от родоначалниците на арабите. В по-късната литература Захак е символ на тиранин, чуждоземец завоевател, образ, противоположен на Ферейдун, тираноборец и освободител. Как да се обясни това, нали Ферейдун не е имал нито съкровища, нито владения, нито дружини, как е завладял царството? Шахът отговорил: както си слушал, около него се обединил угнетеният народ, подкрепил го и той завладял царството. Царю честити, продължил везирът, ако сплотяването на народа е източник за въздигането на властта, ти защо го разгонваш? Излиза, че не знаеш да царуваш. Грижи най-добри войската заслужава, че султанът с войската управлява. Царят казал: по какъв начин мога да обединя около себе си войската и народа? За да обедини народа, отговорил везирът, шахът трябва да бъде справедлив и щедър. Тогава хората ще могат да живеят спокойно под сянката на неговото управление достойно. При теб няма нито справедливост, нито щедрост. Угнетителят не може дълго да царува, както и вълкът да се превърне на овчар. Щом с насилие и гнет страната мъчи, своето царство сам подрива този цар. Не се харесали на царя съветите на мъдрия везир? Намръщил се властелинът от тези думи и хвърлил везира в тъмница. Не минало много време и братовчедите на царя възстанали против него. Подготвили бойни дружини, за да си възвърнат бащините владения. Поданиците, които били разпръснати по света, доведени до отчаяние от насилията му, се събрали около възстаналите роднини, умножили тяхната сила и властта била изтръгната от ръцете на царя. Утвърдило се господството на неговите врагове. Падишахът, който е тиранин,
Враг приятелят му ще е в тежък ден. Уважава ли народа и войската? Дълго ще царува той блажен. 7. Някакъв падишах се качил на кораб заедно с един тюркски голам звезда. Голамът никога не бил виждал море и нямал представа за морската болест. И когато корабът заплавал, той изпитал незгода, тръшнал се разтреперен на пода и колкото и да го успокоявали, той не можел да дойде на себе си. Това помрачило настроението на шаха, но нямало какво да прави с сиромаха. На кораба имало един мъдрец. Той казал на царя: «Звезда голам, роб, слуга. Ако заповяда царят на страната, ще намеря начин да успокоя слугата. Това би било много хубаво и благородно», отвърнал царят. Мъдрецът заповядал да хвърлят голама в морето. Щом потопил няколко пъти главата си, моряците го хванали за косата и го измъкнали на палубата. След това той седнал в един ъгъл и се успокоил. Царят се очудил. Каква е същността на тази мъдрост? Мъдрецът казал: той никога не е изпитвал страх от удавяне и не се умя да оцени безопасността върху кораба. А само онзи може да разбере на благополучието цената, който е преживял бедата. Понеже ти си сит, хлябът е чемичен, не ти се нрави, но лошото за теб, за мен е славен пай. Чистилището в рая за красавицата Ате, за другите, които са в ада, той рай. Звезда, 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 едно е своята любима да ласкаеш, а друго, пред вратата и да си мечтаеш. 8. Попитали Хормоз звезда. Звезда Хормоз, Ормуз IV Римско 578-590, ирански цар от династията на Сасанидите, син на Анширван Справедливия. Той се отнесъл много грубо с съветниците и министрите на своя баща и подозирайки ги в заговор, ги затворил в една тъмница. Озлобените придворни подготвили срещу него заговор, свалили го от престола и на негово място поставили сина на Хосрал, Парвиз. В какво са се провинили везирите на твоя баща, та ги оковава вериги? Никаква вина не установих, отвърнал той. Но забелязах, че много се страхуват от мен и не ми се доверяват. Оплаших се да не би от страх за себе си да ме убият. Затова превърнах в дело думите на мъдреците. Страхувай се, мъдрецо, от човека. Що се бои от тебе? Дори стотици като него, да можеш в бой да победиш. Не си ли забелязал, котка? Спасение когато няма. Как скача с ногти към очите, на някой тигриш. И затова змията бърза, крака да клъвне на овчаря, понеже може той с камък, главата й да скълца триш. 9. Един арабски цар се разболял на старини и вече бил пред смъртта, когато изведнъж при него влязъл конник с радостна вест. Благодарение на царското благополучие ние завзехме еди коя си крепост, враговете са пленени, войската и поданиците на областта покорени. Тази радостна вест не е за мен, въздъхнал царят, а за моите врагове, за наследниците на моето царство. В мечти, уви, изнизаха се дните, за да се сбъднат в моята град мечтите. Постигнах всичко, ала за какво? Когато свърши всяко тържество, дочувам барабана на съдбата. Очи, кажете с Богом на главата. Простете се вие, длани, рамене, и лакти, и безсилни колене. Опасен враг на моя прак почука. Приятели, защо ви няма тука? Като глупак аз всичко изживях. Внимавайте, аз просто не успях. 10. Веднъж аз се молех в съборната джамия на Дамаск пред гробницата на пророка Йоан Кръстител, мир на праха му. Случи се така, че там дойде на поклонение един арабски цар, известен със своята несправедливост. Той изрече молитвата си и се помоли да се сбъднат желанията му. Нищ и богат, два раба, и еднакъв им е краят, но от Аллах богатите по Аллах се нуждаят. След това се обърна към мен. Говорят за вас, дервишите, че сте великодушни и мислите ви са близко до Бога. Поучи ме с някоя своя молитва, тъй като се страхувам от един силен враг. Аз му отвърнах: към бедните хора бъди добряк и няма да се страхуваш от силния враг. Щом си могъщ, и твоята длан е яка. Престъпно е да чупиш ти ръката на бедняка. Не се страхува този, който към хората в беда е милостив. Че падне ли той сам, едва ли ще му помогне някой жив. Щом злото си посял и чакаш да изкласи доброто, напразно дълго си размахвал, на празните мечти крилото. Мини, и справедлив, и честен. Презиглено ухо отвъд, че иначе ще дойде скоро денят на твоя страшен съд. Звезда, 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 и бял, и черен, малък и голям. Едно е тялото у синовете на Адам. Но само пръстът ти да порази съдбата, веднага ще те заболи главата. И ако ти на другите не даваш лек,
Едва ли трябва да се назовеш човек? 11. В Багдад се появил дервиш, чиито молитви достигали до Бога. Съобщили за това на Хаджадж Звезда. Той го повикал и му казал: Звезда Хаджадж, Хаджадж ибн Юсуф, пълководец и наместник на халиф Абдул Малек ибн Марван 685-705, известен със своята жестокост и тиранство. Помоли се за мен. Онзи промълвил: Господи, вземи неговата душа. Господи, помилуй, що за молитва е това? Попитал Хаджадж. Тази молитва е добра, отговорил дервишът, както за теб, така и за всички мюсюлмани. Властителю, към подчинените си зъл. О, до кога ще продължава твоята злоба? Защо ти трябва трон и власт? Не е ли по-добре да легнеш в гроба? 12. Несправедлив цар попитал един праведник: По какъв начин може да се служи най-добре на Бога? Он си отговорил: Най-добрият начин за теб е полудневният сън, за да не обиждаш хората поне през това време. Видях един заспал тиранин посред пладне, и казах: До кога ще бъдеш див? Тос, който само в съня си е добър, е по-добре да бъде мъртъв, а не жив. 13. Чух за един цар, който цяла нощ голял и на сутринта, когато престанал да пиянствува, зашептял: Не съществува миг по-благ за нас под свода Божи, когато нито злото, ни доброто ни тревожи. На улицата лежал гол дервиш. Той казал: Ти, който в света си най-щастлив, ще бъдеш ли към мен немилостив? Хареса ли на царя тези думи? И като решил да хвърли през прозорчето кесия с 1000 динара звезда, той викнал: Звезда динар, златна монета. Хей, дервишо, подложи полите си. Дервишът отвърнал: Откъде да взема тези поли, като нямам дреха? Милостта на царя към нищетата на този дервиш нараснала още повече. Той добавил към динарите и халата си и му ги изпратил по слугата. Дервишът бързо пропилял тези пари и отново се върнал при царя. Пари в прахосник и търпение, навлюбение в сърцето. Приличат на вода в решето. Доложили за това на царя в такова време, когато не му било до него. Царят се възмутил и се намръщил. Ето защо проницателните и мъдри хора казват, че не трябва да се предизвиква гневът и яростта на царете, тъй като голяма част от високите им помисли са свързани с важни държавни дела и уморени от тях, те не могат в такива мигове да понасят присъствието на прости хора. В неподходящо време и с молбица плаха, не ще получиш милостта на падишаха. Мигът не е ли сгоден, ти не се моли, че безполезно ще те заболи. Царят заповядал: Изгонете този дързък прахосник, който пропиля толкова много пари за съвсем кратко време. Та нали държавната хазна е хляб за бедняците, а не храна за братята на самия сатана. Ако глупакът изгори свещта си през деня, не ще се радва през нощта на светлина. Един от везирите, съветник на царя, казал: О, господарю, според мен за такива хора ще бъде най-добре да им се отделят средства за живот през определен къс от време, за да не ги прахосват наведнъж. А това, дето заповяда да го накажат и да не го пускат, е несъвместимо с нрава на великодушните. Те не бива да обнадеждават някого с милостта си, а след това да го огорчават, като го лишават от тази надежда. Предалчни хора, заключи вратата. Отвориш ли я, бъди благ в душата. Звезда, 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 не се събират жадните в Хеджаз звезда. Звезда Хеджаз, област, в която се намира Мека. На сухо място сред простора. Където има извор свеж. Ще видиш птици, мравки, хора. 14. Някакъв падишах проявявал нехайство в държавните работи, а войската държал в нищета. И, разбира се, когато срещу него потеглил силен враг, всички царски ратници ударили на бяг. Ако войникът без пари остане, за меча няма да се хване. Един от тези ратници беше мой приятел. Аз го упрекнах и казах: Негодник, неблагодарен подлец и нечестивец е онзи, който при най-малката опасност от нещастие се отвръща от своя господар и забравя дълголетната му милост. Ти трябва великодушно да ми простиш, отвърна той. Те нали преди това сражение за коня ми нямаше ечемик и бях заложил седлото му. А царят не е щедър към войника, той няма да отдаде живота си за него. Пари дадеш ли му, готов е да умре войника, а скрънца ли си с него, ще захвърлиш тика. Звезда, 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 войникът сит, ще влезе смело в бой. А щом е гладен, ще избяга той. 15. Принудили един везир да подаде оставка и той станал дервиш. Общуването с дервишите му се отразило благотворно и той достигнал душевна съсредоточеност.
Тогава царят пак започнал да проявява внимание към него и му предложил отново да постъпи на служба в двореца. Но везирът отказал с думите на мъдреца. По-добре в оставка и с дружба, отколкото служба. Доволните от малко хора, не се боят от лай и ругатни. За тях е нищо клеветата. Не ги тревожат гнусните сплетни. Царят възразил. На нас ни трябва достоен и разумен мъж, способен да води държавните работи. Везирът казал. Признакът за достоинство и разум е в това, да не се занимаваш с такива дела. Зато и е птицата хоманът всички други птици, защото за храна изтигат и огриски, и трошици. И затова хоманът птиците се извисява, понеже само с кости се задоволява. Попитали риса. Защо избрал обществото на лъва? Затова, отговорил той, защото се храня с остатъците от плячката му и защитен от могъществото му, не ме заплашва злобата на неговите врагове. Казали пак, след като си застанал под сянката на неговото покровителство и си му благодарен за благодеянията, защо не отидеш по-близко до него, за да те вмъкне в кръга на своите приближени и да те причисли към преданите си роби? Но аз сам, отговорил рисът, се страхувам от неговото могъщество. Да пали огън гебрат 100 лета дори, щом падне в него, в миг ще изгори. Бивало е приближеният до султана да получава злато, но се е случвало и да загуби главата си. Мъдреците казват, трябва да се пазиш от промените в настроението на царете, тъй като понякога те се обиждат на тези, които ги поздравяват, а други, за хулене награждават. Казват също, че за приближените на царя солените шеги са доблест и смях, а за мъдреците – грях. Пази достоинството си в делата, за приближените му остави шегата. 16. Един мой приятел дойде при мен да ми се оплаче от нещастната си съдба. Парите, каза той, са малко, а семейството ми е голямо и нямам сили да понеса тежестта на бедността. Неведнъж мислех да отида в друга страна, там както и да живея, никой няма да знае за моите сполуки и несполуки. И не един, безименен, от глад смъртта дочака. Отлитнаха душите им, но никой не заплака. Но аз се страхувам от злорадството на враговете, които издевателски ще ми се надсмеят и като назоват грижата за семейството безчовечност, ще изблеят. Не гледай ти към този безсърдечен човек без щастие, че той, децата и жена си е оставил, за да намери някой ден покой. Както е известно, аз разбирам нещо от науката за сметководене той ако от уважение към вашия сан ми определят някакво възнаграждение, което би послужило за успокоение на духа ми, то целият ми останал живот няма да стигне, за да ви се отблагодаря. Службата при царя, брат, казах му аз, има две страни, надежда за хляб и страх за живота. Несъвместимо е с разума на благоразумните хора заради тази надежда да понасят такъв страх. Не ще продума никой на бедняка пред вратата. Плати си дълговете за земята. Или се примири с грижите и с скръпта. Или с достоинство приеми съдбата. Той отвърна. Тези думи не се отнасят до моето положение и ти не отговори на молбата ми, сякаш не си чувал, който се занимава с мошенничество, приброене сякаш ръцете му треперят. Към истината милостта на Бога е сторъка. Не съм видял човек в прав път да се обърка. Мъдреците казват. Четирима се страхуват от други четирима, разбойникът, от царя, крадецът, от пазача, мошеникът, от доносника и блудницата, от Мухтасиба, но на когото сметките са верни, живее без мисли черни. Не бива да си разточителен в службата, щом, искаш да не дочуеш упрек, ти от твоя враг по-късно. Бъди добър, от никого не се страхувай. Перачките с бухалка само перат прането мръсно. Знаеш ли, промълвих аз, за твоето положение много подхожда разказът за лисицата, видя ли я да се мята на земята извън себе си, да ляга и да бяга. Някой и казал. Каква беда ти се е случила? Какво е предизвикало толкова страх от теб? Тя отговорила. Чух, че ловят всяка камила, за да я принудят да работи на сила. Он си казал. О, глупачке, какво отношение има камилата към теб и какво общо имаш ти с нея? Мълчи, възразила тя, ако от злоба завистниците кажат, че аз съм камила и ме ловят, кой ще се погрижи за моето освобождаване и за това, да се изясни положението ми? Нали докато донесат противоотрова от Ирак, ухапаният от змията ще умре? Така и с теб продължих аз. Макар че си доблестен и честен и справдивост, и вярност, известен, в засада се таят зложелатели и всеки ъгъл крие от мъстители и предатели. Ако направят за теб донос пред царя и му кажат,
че притежаваш тъкмо противоположните качества на онези, които съставляват твоите добродетели, и ти трябва да отговаряш пред падишаха, та кой ще посмее да промълви за теб поне думичка. Затова аз те съветвам да се радваш на царството на малките радости и да се откажеш от стремежа към висока длъжност. Морето крие не една беда. Щом търсиш безопасност, на брега е тя. Щом изслуша тези думи, моят приятел се разгневи, намръщи се и започна да ме оскърбява. Ех, че разум, ех, че разсъдливост. Ето ти знания и проницателност. Верни са думите на мъдреца, който е казал, приятелите се познават, когато си в затвора, а около масата всички врагове изглеждат добри хора. Не вярвай на приятел, щом те хвали, когато преживяваш дни честити. Приятелството се познава, в нещастията и бедите. Видях, че моят приятел се сърди и със злоба слуша съветите ми. Тогава отидох при Сахеб Диван Звезда, управителя на хазната, и му разказах като на стар познат за състоянието на моя приятел, разкрих неговите способности и достоинства така, че му дадох работа. Звезда Сахеб Диван, титла на везира и съветника Абакхан Шамсад Дин Джувайни, покровител на Саади, който му е посветил няколко касиди и цяла книга, стихотворен сборник с дидактико лирическо съдържание. След известно време забелязаха неговите прекрасни черти, одобриха разсъдливостта му и той беше назначен на по-висока длъжност. И така, все по-високо се издигаше звездата на неговото щастие, все по-ярко гореше, докато не достигна апогея, разположението на царя, стана приближен на султана, съветник по сърце и доверено лице. Аз се радвах на неговото благоденствие и казах, не се страхувай ти, и не тъгувай при беда. Налива в мрака скрите, изворът на живата вода. Звезда, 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 човек острадащ, не изпадай в унилост, че винаги в милосърдните ще се намери милост. Звезда, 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 търпи, не страдай, щом за духът, над теб превратни ветрове. Търпението е горчиво, но носи сладки плодове. В това време се отправих с няколко приятели в далечно пътешествие и когато се връщах от поклонението в Мека, той ме срещна, на два дни път от града. Видът му беше, да го съжалиш, и приличаше на изпаднал дервиш. Попитах го. Какво се е случило с теб? Случи се това, отвърна той, което ти предсказа, преди да постъпя в двореца на шаха. Хората ми завидяха. Обвиниха ме в коварство, а царят, да пребъде царството му, не благоволи да вникне в случая, както би трябвало да бъде, за да прозре истината, старите приятели и близките познати не пророниха нито думичка в защита на моята служба, бяха забравили старата дружба. Не си ли виждал как пред някакъв велможа, се кланят всички, свити до земята чак? Но падне ли от власт, забравен от съдбата, светът ще го настъпи по главата с крак. С една дума, подложиха ме на физически изтезания и едва тази седмица, когато пристигна добрата вест за твоето благополучно завръщане от поклонението, свалиха от мен тежките окови, като ми отнеха цялото състояние. За какво ти е букет набран? По-добре вземи ти ги, Улестан. Аз промълвих. Не се вслуша тогава в моите съвети, нали ти казвах, службата при царя прилича на плаване по море, или се намира съкровище, или от глад ще се умре. Търговецът или ще тъне в злато до ушите, или ще го изхвърлят мъртъв на брега вълните. Но аз реших, че повече не е нужно да посипвам сол в душевната му рана и да я чопля с упреци, затова се ограничих с тези думи. Не знаеш ли, че ще си в окови, щом никой не послуша ти около връст? Ако от жилото му се страхуваш, в дупката на скорпион не бъркай с пръст. 17. Познавах няколко дервиша с извънредно благочестива външност. Един велможа имаше твърде високо мнение за тях и им даваше определена издръжка. Но веднъж един от тези хора извърши постъпка, необяснима на дервишите за честта. Мнението му за тях се промени и ги притисна бедността. Реших да им помогна, като запазя някакси средствата им за живот, и се отправих към властелина. Пазачът не ме пусна и ме наскърби, но аз му простих, защото пред прага на емир, везир, султан. Не спирай непредставен и незван. Слуга и пес вратите тежки крият. Ще те ухапят, шията ти ще извият. Като разбраха кой съм, приближените на властелина ме въведоха при него с почет и ми предложиха да седна на високо място, но аз смирено седнах на пода и казах. Не смее робът нищ да те погледне. Доробите му позволи да седне. Той изрече. Боже мой, боже мой, какви са тези думи? Дори върху главата ми да седнеш с поглед ясен, ще нося бремето, защото си прекрасен.
С една дума, аз седнах и започнахме да говорим за това и онова. Когато стана дума за постъпката на моите приятели, аз промълвих. С какви постъпки са се провинили? Че шахът толкова презира всеки раб. Макар че Господ вижда греховете, той не лишава никого от хляб. Много харесаха на господаря тези думи и той заповяда да им отпуснат отново същите средства за живот, като прибави към тях и за пропуснатите дни. Благодарих му за милостта, поклоних се до пода, помолих да ме извини за смелостта и на излизане казах. Откакто Каабе звезда светиня стана? Звезда Каабе, храм в град Мека, където се намира свещеният черен камък на мохамеданите, които вярват, че бил паднал от небето. Често Каабе Кааба се нарича и самият камък, който според преданието бил почернял от греховете на хората. Прекланят му се хората подобно божество. Каквито сме, да ни търпиш си длъжен. Не хвърляй никой камък към безплодното дърво. 18. Един царски син получил в наследство от баща си несметно богатство. Той разтворил ръката на великодушието и дал пример за щедрост, раздал на войската и поданиците си много дарове. Откъснато алое звезда дъх не знае. Звезда алое, вид многогодишно дърво в Индия, с червена ароматна дървесина. Използва се и за пушене вместо тютюн. Но в огъня, подобно амбрата алхае. С щедрост само ще постигнеш слава, че не посееш ли, и жътвата не става. Един от приближените му, който не блестял с разум, започнал да го съветва. Това богатство е събирано от предишните царе с голям труд и е оставено за добри дела. Откажи се от тези действия, тъй като трудностите са пред теб, а врагът е зад гърба ти. Не бива в трудната минута да се чувствуваш безпомощен пред лицето на врага. Ако разтвориш своите хамбари, ще се здобие всеки с по 2-3 зърна. Поискаш ли за зърно грош, тогава ще се препълни шахската хазна. Царят се намръщил от тези думи, тъй като не му били по душа, заповядал да го накажат и казал. Всевишният ме направи владетел на тази страна, за да се гощавам, а и на другите да давам. Аз не съм пазач на имане, който чака само крадец да хване. Карун умря, макар с съкровища огромни. А Нуширван е жив, че си ме най-добро се помни. 19. Разказват, че за един лов на Нуширван справедливия изпекли кебаб от дивеч, но нямало сол. Един от неговите подчинени се отправил към близкото село. Нуширван заповядал. Вземи султа с необходимите пари, без насилие и вересия дори, защото това може да стане глупава привичка и селото да разори. Попитали властелина. До каква загуба може да доведе тази дреболия? При сътворението на света, отговорил той, основата на насилието е била незначителна. Но след векове и ери всеки, който се е появявал, е прибавил по-малко, докато стигнала до тези грамадни размери. Не трябва царят да изяжда чужда ябълка, защото велможите му ще изкоренят дървото. И ако 5 яйца на сила вземе, току виж, че войните му 1000 кокошки завъртят на шиш. 20. Чух за един безсърдечен везир, който от стремеж да напълни собствената си хазна, разорил своите поданици. Бил забравил думите на мъдреца, ако някой оскърби великия и славен Господ, като покори хора, то Всевишният ще настрои против него на тези хора сърцата и те ще го премахнат от лицето на земята. И пламъкът не е това за треволяка, което за тиранина е, горчивата въздишка на бедняка. Казват, че най-висше животно е лъвът, а най-нисше магарето. Но магарето, което мъкне товара, е по-добро от лъва, който разкъсва човека. Макар магарето да не е умно, почитай го, щом служи то разумно. Магарето и волът, работливи, са по-добри от хората свъдливи. Но да се върнем към разказа за безсърдечния везир. В края на краищата царят разбрал за неговите злодеяния, подложил го на разпит и онзи умрял от изтезанията. Не ще получиш благосклонността на шаха, преди придворните му да спечелиш сам. Щом искаш да е милосърден Бог към тебе, твори добро на малък и голям. Казват, че един човек, който е бил обиден от онзи везир, посетил гроба му и като помислил за печалния му край, казал: не всеки, който има власт и сан, в себе безнаказано ще граби сиромаха. Ти можеш да преглътнеш кост, но виж, че ти пробила тя стомаха. Звезда, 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 на тиранина властта е бързотечна, но омразата към него – вечна. 21. Разказват, че някакъв военачалник ударил един дервиш с камък по главата. Дервишът нямал възможност да отмъсти в яда си, но прибрал камъка в дома си. Веднъж царят се разгневил на военачалника и го хвърлил в яма.
Тогава дервишът се приближил до ямата и го ударил със същия камък по главата. Кой си ти и защо ме удари с този камък? Закрещял военачалникът. Аз съм еди кой си, а камъкът е онзи, същият, с който ти ме удари по главата някога? Отговорил дервишът. Къде беше толкова време? Попитал онзи. Страхувах се от високия ти сан, отговорил той, но сега, когато те видях в ямата, реших да се възползвам от удобния случай. Разбрали безизходността в нещата? Разумните приемат в миг съдбата. От остри ногти, щом си ти лишен? Не тръгвай срещу звяр разярен. А който със юнак започва схватка, напразно влиза в борбата кратка. Но чакай, виж, че ти помогнал Бог. Тогава удряй още по-жесток. 22. Някакъв цар заболял от страшна болест. По-добре да не се споменава каква. Група гръцки лекари решили, че за този болен няма друг лек освен жлъчката на човек, който притежава определени качества. Царят заповядал да издират такъв човек. Намерили един селски син, който притежавал характерните черти, посочени от лекарите. Царят повикал при себе си бащата и майката на младежа, наградил ги с богата дан, а съдията прочел следния ферман. Разрешено е да се пролее кръвта на сиромаха заради спасението на падишаха. Палачът се приготвил. Младежът вдигнал глава към небето и се усмихнал. Царят попитал. Какво е това богослужение, когато се намираш в такова положение? Младежът промълвил. Дълг на родителите е да се грижат за децата, в съда отиват с жалба, а правосъдие търсят от падишаха. Но сега родителите са съгласни да се пролее кръвта ми заради преходни хорски блага, съдията произнесе присъдата за моя последен път, а султанът търси изцеление в моята смърт. Не виждам друга опора освен славния и велик Бог. От теб обиден, друг кого да моля? Едничък съд за мен е твоята воля. От тези думи свило се на султана сърцето, а от очите му потекли сълзи по лицето. Той промълвил. По-добре болен да онемея, отколкото невинна кръв да пролея. Прегърнал момъка, целунал челото и очите му, с несметни богатства го дарил и го освободил. Казват, че този, който бил заболял, същата седмица оздравял. Все още помня аз стиха, крайнил понесен. Един пазач на слонове повтаряше със стон. Щом ти не знаеш как е стъпкана от тебе мравка, то представи си, че те е прегазил слон. 23. Един от робите на Амрелей звезда избягал. Хората на Амрелей стръгнали по следите му и го върнали обратно. Звезда Амрибнлейс, властелин от династията на Сафаридите, управлявал Фарс, Систан и Хорасан звезда близо 22 години. През 899 година бил разбит от саманидите, пленени от Каран в Багдад, където умира в тъмницата на халифа. Звезда Хорасан, обширна област в Иран, от Техеран рей до бреговете на Амударя, Средна Азия и част от Афганистан Балх, Газнин. През различните времена е влизала в състава на много държави. В Хорасан е родният град на Саади, Шираз. Везирът на властелина изпитвал към него тайна злоба и заповядал да го убият за назидание на другите роби. Робът паднал по очи пред Амр и казал, «Каквото и да правят с мен, приемам, щом си ти съгласен. Под волята на своя шах е най-добре да си безгласен. Все пак аз съм откърмен от милостта на този дом и такъв не желая в деня на страшния съд да отговаряш за моята кръв. Разреши ми да убия везира и тогава за отмъщение заповядай да пролеят кръвта ми, за да бъда наказан по закона». Царят се разсмял и попитал везира. «Какво предлагаш?» «О, господарю», отговорил везирът, «заради покоя в гроба на твоя баща пусни тоя безсрамник на свобода, за да не ме вкара в беда. Вината е моя». Справедливи са думите на мъдреца, който е казал. «Ако с прашка влезеш в борбата, от глупост можеш да си счупиш сам главата. Стрела ли пък изпратиш към врага? Внимавай да не те превърне на мишена тетивата». 24. При царя на Заузан звезда имало някакъв великодушен и благороден ходжа. Той се стремял да помага на всички хора и да ги пази от грях, а зад гърба им се отзовавал с ласкави думи за тях. Но случайно някаква постъпка не се харесала на султана и той заповядал да отнемат имуществото му и да го накажат. Военачалниците на падишаха били признателни за предишните благодеяния на този служител Божий и от благодарност към него не позволили на никого да го обижда и тревожи. Звезда Заузан, провинция в областта Хорасан в съвременен Иран. Щом искаш да дружиш с врага, хвали го. Пред него, нищо, че злослови срещу теб навред. Нали излизат думите му от устата? Да не горчат, ти под сладия смет.
той успял да отхвърли част от обвиненията, предявени от царя, но заради останалите се наложило да остане в тъмницата. В това време един от съседните царе му изпратил следното тайно послание: «Твоят цар не може да оцени достоинствата на такъв велможа като теб и те оскърби. И ако твоята възвишена душа да ускори Бог освобождаването й, насочи своята благосклонност към нашата страна, ние ще проявим най-голямо усърдие да задоволим твоята душа. Велможите на нашата страна искат колкото може по-скоро да получат отговор на тези думи и с нетърпение чакат да те видят». Като получил това писмо, ходжът размислил, че благоприятният отговор може да му навлече беда, и веднага на обратната страна на листа написал няколко думи, каквито сметнал за нужно, и го изпратил. Един от приближените на царя, щом разбрал за това, веднага му съобщил: «Човекът, който ти затвори в тъмницата, поддържа кореспонденция с царя на съседната страна». Царят се разгневил и заповядал да издират това послание. Заловили вестоносеца и прочели писмото. Там било написано: «Благосклонността, която ваше величество изпитва към мен, превишава моите достоинства и вашият роб няма възможност да приеме изпратеното от вас предложение, тъй като винаги съм бил обграждан от благодеянията на този дом и заради някаква малка промяна в благосклонността на моя благодетел, не бива да правя измяна. Тос, който е добър към теб безкрайно, прости му, ако те обиди той случайно». Царят харесал тази благородна постъпка, дарил го с скъпи дрехи и дарове и го помолил да му прости. «Сгреших и те обидих без причина. Твоят роб», отвърнал ходжата, «не намира в този случай, че господарят е извършил някаква грешка. Може би такава е била волята на Всевишния. И тогава какво по-хубаво от това, да се пострада от твоята ръка, нали ти винаги покровителствуваше този роб и му оказваше милост с същата ръка? Не случайно мъдреците казват: не се сърди на хората в бедата, защото не диктуват те нещата. С всичко разполага само Бог, добър към всички и към всички строг. От лък стрелата литва, но мъдрецът, разбира, стрелял е стрелецът». 25. Един арабски цар заповядал на служещите в неговия диван звезда. Звезда диван, сборник от стихове у източните народи, съвет на старейшините, учените, мъдреците: «Увеличете възнаграждението на еди кой си човек, тъй като в работите на двореца е прилежен и в изпълнението на заповедите не е небрежен. Тогава, когато другите слуги се отдават на развлечения и шеги и проявяват небрежност в изпълнението на своите задължения», чул това някакъв благочестив мъж и възкликнал: «Повишението на робите край престола на Всевишния и могъщ Бог става последния начин. Две сутрини, щом бил на службата прилежен, на третата ще те погледне царят с поглед благ. С надежда влизат вярващите в храма, че с празни длани няма да напуснат неговия праг. Звезда, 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 на Бога служиш ли? Ти си велик. Неверникът е просто мъченик. Друг път към истината няма, освен да наведеш глава в храма». 26. Разказват за един жесток човек, който купувал на ниска цена дърва от бедняците и след това ги продавал доста изгодно на богаташите. Един мъж с чиста съвест, като го срещнал, му казал: «Змия ли си, че хапеш с отрова? Или, понеже грабиш, ти си сова? Звезда, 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 макар към всички да си невъзможен, пред Бога всемогъщ ти си нищожен. И не измъчвай хората с властта, да не дочуе Бог ненавистта». Злодеят се обидил от тези думи, намръщил се, но не обърнал внимание на предупреждението. Но ето че една нощ огънят от кухнята се прехвърлил под навеса за дърва, изгорил цялото му имущество и го преместил от меката постеля върху топлата пепел. Онзи, благочестивият човек, минал тогава случайно тъдява и го чул да казва на приятелите си: «Не знам откъде се взе тоя пожар в моя хамбар». Благочестивият възкликнал: «Този огън е от дима на бедняшките въздишки. Пази се от въздишките човешки, не могат да се скрият рани, щом са тежки. И ако можеш, всяка мъка утеши, въздишка може тоя свят да разруши». Върху короната на Кейхосроу звезда било написано: «Звезда Кейхосроу, легендарен шах на древния Иран, третият от знаменитата династия на Кеянидите. В зените на своето могъщество Кейхосроу се отрича от властта и изчезва през една снежна буря в планината. Колко векове и колко хора ще ни тъпчат, станем ли на прах? Както царството от друг сме взели, тъй ще премине то в друг шах.
27. Някакъв човек освоил до съвършенство изкуството да се бори отлично, знаел 360 ловки хватки и всеки ден се борил различно. Но веднъж сърцето на бореца било завладяно от един негов ученик, който притежавал благородна външност, и той го научил на 359 хватки. Само последната хватка отложил за друг път. С една дума, младежът достигнал съвършенство в силата и ловкостта и никой по онова време не можел да мери силите си с него. Стигнало се до там, че той веднъж заявил пред царя. Признавам, че моят учител ме превъзхожда само за това, защото е по-голям и защото съм му задължен за възпитанието. Иначе не му отстъпвам по сила, а и по умение съм му равен. Тези думи се сторили груби на царя и той заповядал да се състезават. Приготвили голяма арена, събрали се стълбовете на държавата, велможите на негово величество и най-силните хора в страната. Младежът излязъл като свиреп лъв, той бил изпълнен с такава сила, че ако имало пред него желязна планина, би я съборил. Учителят разбрал, че момъкът го превъзхожда по сила. Но ето че го сграбчил с помощта на онази хватка, която криел от него. Борбата била кратка. Момъкът не съумял да го отблъсне. Учителят го вдигнал с двете си ръце над главата и го ударило земята. Хората започнали да викат. Царят заповядал да дарят учителя с дрехи и други богатства, а на младежа казал с присмех. Ти се хвалеше, че можеш да победиш своя учител, но ето че не се справи. О, царю, промълвил момъкът, той ме победи не защото е по-силен, а защото скри от мен една от хватките на борбата. Аз я пазях за този ден, отвърнал учителят, тъй като мъдреците казват, не давай на приятеля си такава сила, с която би могъл да те победи, ако започне да връждува с тебе. Мигър не си чувал какво е казал човекът, обиден от своя възпитаник. Или на тоя свят я няма верността, или е някъде от някого ранена. На всички, що научих на стрелба, им станах след това мишена. 28. В пустинята живеел самотен дервиш. Един ден край него минал падишахът. Но дервишът, смятайки, че блаженството е в покоя, не вдигнал глава и не му обърнал никакво внимание. А падишахът, който смятал, че властта трябва да внушава страх, се разсърдил и казал. Този дервиш е като скот, в него няма никакво човешко достоинство. Везирът на падишаха се приближил и промълвил. О, почтени човече, покрай тебе мина повелителят на света, защо не му се поклони и не изпълни правилата на вежливостта? Кажи на царя, отвърнал дервишът, чакай угодничество от онзи, който очаква от теб милост, и знай, че царете са за това, да пазят поданиците си, а последните не са, за да бъдат подчинени на господаря. Пастир е падишахът за бедняка, от царската му власт строи покой. Не за пастира стадото живее. За да го пази, съществува той. Звезда, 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 ти виждаш днес, един е там щастлив, а друг от труд едва е жив. Ала почакай да отмине време. И двамата земята ще приеме. Когато зине оня черен гроб, що значи кой е цар, кой роб? А как ще разберат от гроба леден, богат ли е умрял или победен? Думите на дервиша направили силно впечатление на царя. Той казал. Помоли ме за нещо. Моля те, отвърнал дервишът, друг път да не ме безпокоиш. Тогава дай ми някакъв съвет. Помолил царят. Дервишът отвърнал. Помни, че щом богатство имаш тук, то утре ще принадлежи на друг. 29. Един везир отишъл при Зунунегипетски звезда и го помолил за благословия, нареждайки. Звезда Зунунегипетски, Зунун Месри, прозвище на известен египетски мистик и отшелник. Истинското му име е Саабан. Веднъж той пътешествувал с кораб. Случайно един от пътуващите изгубил бисер и всички заподозрели Саабан. Тогава той започнал да се моли на Бога, по чиято заповед из морето изплувала риба с бисера в устата. И след този случай той бил наречен Зуннун, господина риба. Ден и нощ служа аз на султана, вече сила у мен не остана благодеянията му да сънувам и от гнева му да се страхувам. Зуннун се разплакал и казал. Ако аз се страхувах от могъщия и славен Бог така, както ти от султана, то аз бих попаднал с тревога сред приближените на Бога. Дервишът да е стигнал небесата, ако от всичко беше се лишил. Тъй както и везирът да е ангел, ако пред Бог, подобно царя, бе глава склонил. 30. Някакъв падишах заповядал да убият един невинен човек. Онзи му казал. О, царю, не стоварвай върху себе си грях заради омразата, която изпитваш сега към мен, нищожната твар.
те нали ще ме убият за един миг, а грехът ще тежи вечно на моя господар. Подобно вятър над пустиня, времето минава, от зло и от добро, от скръп и радост. В миг какво остава? Тиранинът си мисли, да ни мъчи безсърдечно. Ще мине той, но лошото му име ще остане вечно. Това наставление се сторило полезно на царя и той помилвал човека. 31. Веднъж везирите на Ануширвана разисквали върху един важен държавен въпрос и всеки от тях изказвал своето мнение. Няколко думи казал и господарят. Бозорджомехр подкрепил мнението на царя. Другите везири тайно го попитали. Какво преимущество открив мнението на царя, та пренебрегна съображенията на толкова мъдреци? Още не се знае, отговорил Бозорджомехр, как ще се реши въпросът успешно и Бог знае дали мнението на всеки от нас не е погрешно. И така, по-добре от всичко е да се присъединя към мнението на царя, тъй като дори то да се окаже неправилно, аз ще избягна упреците му благодарение на това, че съм се съгласил с него. Да имаш друго мнение, от мнението на султана, то значи да се миеш с кръвта си, в миг проляна. Дочуеш ли от него през деня? Сега е нощ. Отговори, да, ето ги, звездите и луната. 32. Някакъв измамник си сплел косите и взел да се представя за потомък на Али. Влязъл в един град заедно с кервана, който идвал от Хеджаз, и заявил, че се връща от Хаджилък. След това с касида звезда пред царя се явил, като го уверил, че сам я е съчинил. Царят го дарил богато, оказал му почести и благодеяния. Един от царските приближени, който наскоро се бил върнал от морско пътешествие, възкликнал. Звезда Касида, вид поучително или хвалебствено стихотворение, близко до одата. Може да бъде и с философско съдържание. Но аз го видях в Басра по време на празника на жертвоприношението. Какъв хаджия може да бъде той? Обадил се друг. Те нали баща му е християнин от Малатя звезда, как е станал потомък на Али? Звезда Малатя, град в Мала Азия. По времето на Саадия в състава на Византия. А стихотворението, което представил за свое, намерили в дивана на Анвари звезда. Царят заповядал да напердашат измамника и да го изгонят за лъжите, които наговорил. Он си казал, звезда Анвари, знаменит персийски поет панегирик, който умира в края на 12 век. Учи в Туз, след това попада в двореца на селджукския султан Санджари след смъртта на последния 1157 напуска двореца и дълго време води уединен живот, осъждайки се до края на дните си, не е писал панегирики. О, повелителю на света! В мен останаха още няколко думи, позволи ми да ги кажа и тях и ако не са верни, готов съм да понеса всякакво наказание. Кои са те? Попитал царят. Измамникът промълвил. Ако получиш ти от чуждоземец мляко, то знай, че половината ще е вода. Макар да се наслуша на лъжи, прости ми, че много лъже, който е познал света. Царят се разсмял и казал. Навярно през целия си живот не си изричал по-верни думи. Той заповядал да му дадат всичко, което пожелае, и измамникът си отишъл доволен.